Питат ме как така плащаме 2820 лева годишно за отопление, топла вода и охлаждане на 260 квадрата къща, като това даже включва и зареждането на две електрички за 25 000 км. Ако беше стандартна тухлена къща с котля на пелети или газ, плюс две дизелови коли, сумата би била поне 10 пъти повече. На всичко отгоре, самата къща ми струваше 2 пъти по-евтино на квадратен метър от апартамент в София. Ами, ето как става. Термопомпа, земя, вода с подово отопление, отоплителна мощност 8,5 кВт, електрическа само 1,8. Струваше 25-30 хиляди лева повече от котел на газ или пелети, но разликата се изплаща за под 10 години. Фотоволтаични панели с мощност 10 кВт и LFP батерии 18 кВт часа. Сега струват 15 хиляди лева под ключ и се изплащат за 7-8 години. Но всичко започна от енергоспестяващия дом, енергийна ефективност клас А. Къщата е 26 на 10 метра, насочване изток-запад. Холът и спалните гледат на юг с големи френски прозорци, за да черпят топлина директно от слънцето. Дървено-панелна конструкция, външни стени с дебелина 360 мм и с коефициент на топлопроводимост 0,14, който се равнява приблизително на стена от тухла четворка, покрита с 220 мм фибран. Стените, таванът и покривът са еднакво топлоизолирани, за да не се губи топлина никъде. Външни стени: 10 мм фиброцементови дъски, 35 мм водоустойчив фазер, 160 мм дървена конструкция с градена в нея 160 мм минерална вата, 12 мм ОСБ, 50 мм въздушен слой, 50 мм минерална вата, 8 мм ОСБ и 12 мм гипсокартон. Покривът със същата топлопроводимост, плюс хидроизолация отгоре. Фундамент: ивичести основи, изолирани с чакъл, пясък и хидроизолация, 150 мм бетонна плоча, пак хидроизолация, 140 мм фибран, 30 мм замазка, топлоизолация за тръбите на подовото, финишна замазка и теракот. Дограма: 5+6 камери с троен стъклопакет КБЕ. Пропуска слънцето навътре и не дава на топлината да бяга навън. Коефициентът им на топлопроводимост е 5 пъти по-лош от стените, но пък гледката към Софийско поле и околните планини си заслужава. В обобщение: къщата е с всички строителни разрешителни за жилище, енергиен клас А, устойчива на пожар, земетръс, насекоми и прочие. Завършена под ключ с термопомпа, подово, солари и мебели ми струваше 1200 евро на квадрат, над 2 пъти по-евтино от апартамент в София. Инсталациите ми спестяват над 8000 лева годишно и се изплащат за 7-8 години. Пояснявам, че не продавам и не рекламирам дървени къщи, електрички и солари, просто споделям познания и опит за хората, които се интересуват. Ако ти е харесало това видео, удари едно лайкче, подели го и ме последвай за още много клипове на тема екология и икономика.